Здравейте от моята кухня! Днес ще приготвим любимия десерт на много българи, а именно крем карамел. 8 яйца се разбиват с 300 грама захар. След това се добавяте 1 литър прясно мляко и една ванилийка. След това на дъното на шолички за крем карамел се карамелизира малко захар. След това формите се потапят в дълбока тава с вода и се налива млечната смес. Пекат се около 1 час във фурна на 160 градуса. Готовият крем се сервира добре охладен. Добър апетит!